И сега докато се разхождаме с Даниелка и си правим крачките с деня, се заговорихме за фитнес и за една тема, специфично защо на някои хора им се получава много лесно във фитнеса и успяват да си постигнат целите, да отслабнат, да влязат в форма, да стегнат, а на други цял живот се мъчат и не им се получава. И аз веднага имам отговор на това нещо. И то е следния, че всичко зависи изцяло от нагласата и виждането и мирогледа към процеса. Повече хора влизат с грешни виждания и нагласа към целия процес, очакват бързо решение, очакват и търсят отговори на въпроса какво да спра да ям, какво да променя така, че да отслабна за лятото, как да махна мазните от корема, а не търсят решение на дългосрочния проблем, не гледат дългосрочната визия. Въпросите, които трябва да задават са как работи метаболизма, как се отразяват силовите тренировки на остеопорозата, какво означават калории и макроси. Това са въпросите, които трябва да си задават и да разберат всъщност каква е логиката за целият процес, а не просто да постигнат един резултат, който тъй или иначе това е въпрос на време да го загубят. Тъй, че отговорът ми защо на ние се получава, а на други не, е просто виждането, идеята и погледа към целият процес. Едните искат да научат как да се променят, да станат по-здрави, по-силни. Какво правиш, бе? Обичаме или ме обича? Да. Да станат по-здрави, по-силни, по-тонизирани, по-енергични, а други просто искат да постигнат резултат, който да е бърз и неустойчив за лятото. Защо? За да могат да се показват с бански на плажа пред непознати хора, които те лично не ги интересуват за тях.